Вие сте с подкаста Спорт, здраве и култура. Аз съм Антонио Костов и ще задавам въпросите. Търсим отговорите, които ще ни доведат до по-добро представяне на терена, подобряващо се здраве и цялостен баланс. Тук сме, за да превърнем информацията в трансформация. Да започваме! Здравейте, уважаеми зрители! Днес на гости ми е Кирил Симеонов. Той е кондиционен треньор, при това доста успешен. Занимава се с тенисисти изключително, поне по моя информация, ако в последно време нещо не се е променило. Основната ми работа е с тенис състезатели. Чудесно. Да започнем направо по темата. Може на ти, нали? Разбира се. За добро или за лошо в нашата страна, по-скоро не е за добро, но в нашата страна се наблюдава една тенденция, в която не голяма част от спортистите са работили с кондиционен треньор, при което така се пораждат едни възприятия. Хората като чуват кондиционен треньор си представят деца, дето клякат с 200 кг или пък тенисисти, които тичат 5 метра крос. Освен това и навлезе една тенденция в фитнес средите в последно време, кондиционни тренировки, което се изразява в хора, които са любители скачат върху кутии или правят батъл роп. Това, което искам да започнем е, нека обясним на хората, ти като кондиционен треньор на тенисисти, как протича в общи линии една седмица тренировъчна от твоята работа с някои от твоите атлети? Работата ми, особено с тенисистите, се разделя на няколко етапа, защото както аз имам и колега, който ми помага, работим в екип, имаме, да кажем, работиме с отделни клубове, върху който работим върху цялата им работа. Съответно там работата ни е малко по-различна, защото мислим от гледна точка на цялостен тренировъчен план, на възстановяване, на суплементация, на абсолютно всичко. Това е от една страна работата ни, от друга страна е частната работа с отделни състезатели. Вече не като клуб, ами като отделни състезатели. Тогава тя малко повече се различава. Съответно тя не е по-лека или по-ненатоварваща, защото пък като работиш с някой индивидуално, тогава имаш много тясна връзка с него и съответно вече имаш психологически наблюдения върху него, може да изградите някаква по-сериозна връзка. Така че общо взето работата ни как е, определяме съответно, ако дойде някой нов човек, определяме на какво ниво е, особено ако е за клуб. Задължително трябва да имаме строго изразена програма, правят се тестове на състезатели, за да видим на какво ниво е, на какво ниво са. Съответно пък ако е индивидуален състезател, за мен тестовете пак са необходими, но прякия контакт и прякото наблюдение там са много по-сериозни, съответно ти имаш постоянно наблюдение върху него. А в крайна сметка на нас основната ни работа се изразява в залата, съответно нещата са доста лесно проверими кой къде е. Повече наблюдение имаш. Разбира се, да. Добре, нека така направим тогава една рамка на работата и функцията на кондиционния треньор, за да могат хората така да придобият по-ясна представа. Какво е най-важно за кондиционния треньор? Каква е неговата най-важна роля в подготовката? Какво той трябва да... В моите виждания, нещо, което аз съм се фокусирал върху работата си, съответно искам да предам и на екипа, който работи с мен и които ми помагат. На първо място е дадения състезател или с клуб, с който работиш, той да бъде здрав. Това е първото нещо, което е, защото всеки спорт, говорим за спортно дълголетие, особено ако работиме с малки деца, ние трябва да изградиме навици и съответно те да са здрави, не да ги форсираме 1-2 месеца да направят някакви добри резултати, след това да се контузат. Фундаментите, да. Така че това е основното нещо, първото нещо е те да са здрави, оттам нататък да се изгради една солидна основа. И пак зависи с какви състезатели работиш, защото ако дойде някой 25 или 6 годишен състезател,
той вече има някаква основа и той търси само представяне, докато пък ако дойде някое дете, което е по-малко, ти вече трябва да изградиш изцяло основата на ново. Така че доста се различават методите и нещата, които правиме, но съответно вече изграждайки и имайки наблюдение върху даден състезател или върху група, върху която работиш, имаме фундаменти, върху които да работиме, задължително скоростни качества, развитие. Съответно, за мен е изключително важно да се види конкретиката на спорта, върху който работиш, дали ще е футбол, дали ще е баскетбол, дали ще е тенис, дали ще е бадминтон, да кажем, да видиш какво е необходимо като скоростни качества, какви времена е самата точка, самите разигравания. Кинезиологията на движенията. Абсолютно, да. Примерно в тениса, особено когато навлизах, бяха предимно лекоатлети, кондиционните треньори, съответно ги караха да тичат много големи разстояния. Километър, 500 метър спринт, което е неприложимо в спорт като тениса, защото цялото игрище с двете полета е 20 метра. Съответно, един играч в много по-малък периметър се движи. Другото, което той не се движи линейно, а се движи латерално, което е 70% със странични движенията в тениса. Движенията са експлозивни, с лека пауза и много повтарящи се. Нищо общо с едно бягане, което е 500 метра. Съответно, обръщане наистина на внимание върху детайла, върху който спорт, с който спорт работиме. Спецификата на спорта. Да, спецификата на спорта. Това винаги ми е било основно и в интерес на истината с доста спортисти съм отказал да работя, просто защото не съм имал времето, може би и на моменти и желанието да влизам в конкретиката на техния спорт и не бих им бил полезен. Така че това е основното за развитие на скоростните качества и скоростната издържливост. Съответно, основното нещо, когато човек чуе кондиционен треньор, нали, работа с тежести, смятам, че е задължителна. Нали, обича да се обръща много внимание на неща, където постоянно се измислят някакви нови неща, супер сложни. Работа с тежест си е основна, в крайна сметка, и за представяне физическо, и като превенция от контузии, и като всичко. Съответно, мобилност, стабилност, задължително. Вече не остана спорт, в който да е изключена силовата работа, вече шахматистите реално ги прилагат. Даже вчера си говорихме с един приятел, че беше гледал статистика на сериозните травми в футбола, която се увеличила 70%. Ми сподели, което говори за изключително дигане на физическите качества на футболистите, то като цяло на целия спорт. Примерно ето моите наблюдения, защото доста пътувам с тениса. Допреди 10 години, ако тенис състезателите бяха така по-дребнички, нали, отличаваха се, примерно да кажем, по ръст от баскетболисти, от волейболисти. Сега, примерно, като хода на тура по шлемове, Зум. Всичко е зум. Всички състезатели са големи, включително жени, мъже, огромни, високи, здрави. Така че физическите качества в абсолютно всеки спорт са доста силно застъпени и ще се застъпват все повече и повече. Така че нашата работа става все по-актуална и по-нашумяла и съответно доста важна. Да, бранша се разви, самият подбор на спортисти с оглед на това и той се подобрява. За физическата работа знаем, че и подходите са доста променени. Аз си спомням много снимки на такива футболисти от 80-те с цигарата, само си прави бинт. И те се казват, нали, примерно как Кристиано Роналдо играе до 40, нали, то това не е някаква магия вече. Стига да не е като другия Роналдо да си хапва и да си пива по нощите, може да се издържи. Да се върнем малко по-назад. Де факто, ако трябва да обобщим първият въпрос, то нещата са следните.
пазиме здравето на първо място и на второ място подобряваме отделните физически качества с оглед на това дали сме с група от играчи, в този случай нали, не е голяма групата, дали работим с какви играчи работим, на каква възраст на какво ниво са. Да. И оттам нататък вече исках нещо друго да изкоментираме, понеже го зачекнахме, което е много важно. Това феномен с кондиционните треньори, които са нали, лекоатлети, нали, много от добрите кондиционни треньори са лекоатлети. Някои от тях са и щангисти, но има щангисти и лекоатлети, които са кондиционни треньори и пропускат един факт. Издръжливостта, силата, бързината, като физически качества, вече когато говорим за отделния спорт, те са различни за всеки спорт. Абсолютно. И самото понятие издръжливост в тениса и издръжливост в бягането на дълги разстояния са съвсем нали, поправими, ако бъркам. Абсолютно. Те, американската школа, те имат много хубава терминология, с което ние може би не можем толкова добре да се похвалим, но те имат това понятие стамина. И в екзос, който ти си завършил, там го използват стамина, което нали, реално означава локална издържливост. Тоест на тенисиста му трябва стамина, за да може да прави смяна на посоката, резки стартове. В дълъг период от време. Да. В дълъг период. Специфичен период от време. Защото много наскоро говорих с хора, дори аз лично, нека останем правилно разбрани, бягането е в основата на много движение и на голяма част от спортовете и ние това не го подценяваме, но не трябва да забравяме факта, че там няма спиране, няма нали, рязко спиране, няма смяна на посоката и отсечките са различни. Да, много е важно да се работи върху конкретиката. Самото бягане, то е супер. Включително аз след като съм работил с състезатели, които са работили с лекоатлети, имат правилна механика на бягане. Според мен това е нещо, което е много важно. Да кажем, ако един състезател намира проблеми чисто технически да бяга, един лекоатлет би му свършил много добра работа, защото в крайна сметка той е специалист върху това. Ние също имаме наблюдения, също знаем технически как да се изпълнят технически бягането, но един лекоатлет, той това прави цял живот, той би бил много по-полезен в това, така че по никакъв начин не искам да ги омаловажавам, но бягането си е бягане. Лекоатлетическите дисциплини са си лекоатлетически дисциплини. Особено както аз, така и ти, нали, се занимаваме повече с спортове, които са с разнообразни по тип движения, смяна на посоката, с извършване на техническа работа, с горна, с долна част, съответно линейното бягане не ни върши толкова работа. Може би линейното бягане най-много от тези спортове, които изборих, най-много помага в футбола и в американски футбол, но ние в България нямаме американски футбол силно застъпен, така че в футбола би бил полезен от гледна точка на спринтовите качества, защото там се наблюдават дълги може да пробягаш малко повече. Добре. Това е едно от... Ние сборихме... Интересно ми е какво ти е мнението за грешките, до които се допускат най-масовите. Едната грешка е, нали, това нещо, че не се работи специфично, ние го изкоментирахме. Тоест, това важи за силовата част, защото има и щангисти, които казват, нали, само обръщане и това е, нали, изхвърляне там олимпийските движения, което няма нужда да коментираме, че това не е така. Една друга пикантерия сега да засегнем. Може ли, според теб, някой, който дига тежко, да стане, да не порасне? Или някой, който виси на лоз, да стане по-висок? Не смятам, че това е... Знам, че е тривиално, знам, че този човек са те питали, но е хубаво да го кажем, да го чуят хората, защото има големи резерви по тази тема. Да, има резерви. Малко по малко хората се понаучават. Нали, говорим най-вече за родители, защото тук стопителния фактор и бариерата са най-вече родителите на децата. Защото един състезател голям, когато дойде и ти се довери, той не се притеснява дали съответно няма да порасне, че стане много висок. Говорим, че предимно тези притеснения идват от родители, когато
техни деца идват да тренират при нас. Съответно, нито работата с тежести ще ги направи по-ниски, нито пък висенето, игрането на баскетбол или на волейбол ще ги направи по-високи. Че всеки само ще има висилка в баскетбол. Да, ето, аз съм такъв пример. Аз съм до 17 години играх баскетбол професионално, от 5 годишен. Това са 12 години професионално баскетбол. Баба ми е баскетболистка, баща ми е хокеист, майка ми е пловкиня. Майка ми е 1,72, баща ми е 1,85, аз съм 1,73. Взел съм гена на баба ми, който единствено нисък ген в застъпените. Така че и също време съм играл баскетбол. Съответно не съм пораснал. Ето едно оборване на тая теория, която ги притеснява. Другото, което много се притесняват родителите, е работа с тежести наистина, освен че ги направи ниски, да не травмира децата. И искам сериозно да го застъпа, нали, този аспект, защото ако правилно се натоварват деца, не говорим 8 годишни, говорим вече 10, 11, 12 и има един постепенен метод на работа с тежести, прогресивен, тогава не виждам абсолютно никакъв проблем, нито за ставите им, нито в никакъв аспект. Ами хубаво е за тези хора да се дефинира и какво значи силова работа, защото тя има различни измерения. Евентуално едно детенце няма да го караме да прави на лек пръст с 300 кг сила, нали? С една пръчица и така нататък. Нещата не са толкова фрапантни. Другото, което е, примерно казват, добре, защо не работите с ластиците? С ластиците съпротивлението някакъв път може да бъде много по-голямо, отколкото да накажем едно дете да направи рязък напад, примерно с смяна на посока или с нещо. Така че просто така има една неграмотност, би го казал, сред родителите, която с годините малко поизчезва, но има още какво да се желая. Да, важно е, защото реално един дъмбел може да тежи 1 кг, една медицинска топка да тежи 5 кг. Да, или един ластик да е със съпротивление 30 кг. Абсолютно. И съответно, когато едно дете тръгне да прави, да кажем, тръстър с ластика, този ластик рязко да го дръпне надолу, съответно да му причини много повече натоварване върху ставите и върху прешлините, отколкото да клекне с 5 кг дъмбел, който му отпред и направи гоблет лек, примерно, и ще е контролирано движение. Това, което е моята информация относно ръста, доколкото аз знам, нали, е около 90-95% генетически предразположено. Аз не съм тясен специалист, не съм... няма нужда да се доказва това нещо. Да, но това е, че хората имат наблюдение, баскетболистите са високи, щангистите са ниски. Само, че те не пропускат този факт, че просто те са няколко фактори, за да стане един спортист и, да кажем, в баскетбол един от основните фактори е ръста. Съответно, когато, ето сега, примерно, в моя случай аз не пораснах, не бях лош като качества, съответно моите съотборници, които ми бяха конкуренция, бяха доста по-високи от мен, съответно те почнаха да имат доста повече. Естествен път, стават те. Да. Така и при щангистите. Това си е подбор, просто, който с годините се осъществява, но хората не го виждат и просто виждат крайния продукт, че повече са високи, но те са повече високи просто защото са имали плюс едно качество за сметка на по-ниския и са ги избрали. Нещо друго важно, което е хубаво да добавим по темата е, че тази информация, която си имам, е, че този феномен, в който, нали, твърдят хората, че щангистите са по презумпция ниски, информацията е следната. Взимането на допинг затваря тези епифизни жлези, които отговорят за растежа. Ако се взима определен, аз не съм навътре в темата, но ако се взимаше определен тип допинг, мисля, че тестостерон, ако се взимаше, тези епифизни жлези, зони, в които нараства костта, те биват затворени реално и, както знаем, не всеки знае, но всеки се съмнява, че в щангите често се ползват такива субстанции, нали? И то от по-ранна детска възраст, и това спомага в някаква степен, може би, но да не задълбаваме толкова надълбоко точно в тази тема. Мисля, че важното го казахме. Няма нужда да се притеснявате родители, децата ви да работят с тежести. Притеснявайте се при кой ги водите.
И когато си направите предварително проучване, след това дайте доверие на специалиста. Много добре казано. Да, за да може той да работи. Ако не му се доверяте, просто не пускайте детето и и всеки ще е спокоен. Така е една много интересна тема. Следната ситуация реално ми се случва съвсем скоро. Влиза на тренировка един родител на дете, с което работи, ми казва: работи за бързина на краката с нея. Аз виждам, че тя няма баланс. Дори няма достатъчно координация. Има един феномен, който аз наблюдавам, че хората си мислят, че бързина се прави само с спринтове или сила на удара, да речем, се прави само с силови движения. Кажи ни каква роля в цялата тази работа играе здравината на ядрото или примерно балансът и всички тези функции? Тя играе основна. Това е много интересен въпрос. Него мога така доста да го разгърнем. Първо, от гледна точка на нелепата история, която ти ми казваш, че родителя идва и ти казва върху какво има да се работи. Това е първото нещо, което трябва да се обърне внимание. Това, родители, е изключително неправилно, защото закарвайки си детето при някой специалист, вие трябва да му се доверите. Ако не се доверяте на специалиста, съответно по-добре не го водете. Като започнем от това, защото е нещо много важно и се случва в абсолютно всяка сфера в различните спортове, с които съм работил, абсолютно навсякъде го има, особено в тениса, предвид, че е индивидуален спорт, там всеки родител вярва, че детето му ще стане следващия номер едно или следващата номер едно. Съответно, те си мислят, че разбират и дават неадекватни посоки и сигнали на треньори, било по конкретния спорт, било кондиционни като у нас. Съответно, оттам почва погрешното възприятие на нещата и погрешно защото детето чува тези неща. Аз нямам бързина, нямам такова, то почва да си го повтаря, почва да го вярва, а примерно проблема може да е някъде съвсем другаде. И почва да се чуе кой е авторитета, кой разбира повече. Щом баща ми казва на треньора, баща ми ли знае повече, треньора ли? Не знам, това са интересни времена. Аз, когато бях спортист, тогава такова нещо не може да се случи. Треньор е авторитет, каквото каже треньор, това е. Работата на моите родители беше да ме заведат до тренировъчното игрище и до там. Абсолютно нищо друго. Макар че баща ми е известен спортист, доста добър, майка ми е добър спортист, цялото ми семейство са добри спортисти, никога не са си позволявали да дават съвети какво трябва да се прави. Сега нещата седат по друг начин. Аз имам сериозна борба с родителите, не позволявам абсолютно никакво вмешателство в работата, защото те първо не разбират, второ почва да се губи, както каза, авторитета на треньора. Загубили се един път авторитета, абсолютно нищо не може да се случи от тук насетне. Рано или късно нещата ще се объркат. Докато пък за другото нещо, което е развитие на скоростните качества, нещо, което забелязвам особено при вече елитните спортисти, при големите, друго нещо, което е съвсем неправилно разбрано е, че ние като кондиционни треньори трябва да развием и скоростните качества и издръжливостта, скоростната издръжливост. Съответно, за мен това е много погрешно разбрано. Ние може да подобрим скоростните качества, може да подобрим рязта на първата стъпка, може да дигнем малко скоростта, може да дигнем издържливостта, но 80, ако не и повече проценти, това трябва да го свършат треньорите в конкретния спорт. Съответно, треньора по баскетбол, треньора по тенис, треньора по волейбол, треньора по футбол. Този обем, тези неща трябва предимно да се правят на игрището от съответния треньор. Представи си сега един човек, като част от твоите клиенти, да има 4 часа тренировка на игрището и след това ти да го вземеш, да речем, след обяда или пък сутринта и да му дадеш още час и половина тичане. Това би било... Ето сега, аз имам такъв много хубав пример с Димитър Кузманов, който ми е състезател. С него работим вече 5 години. Той е един от най-бързите състезатели, с който аз съм тренирал и един от най-бързите, които съм виждал изобщо в тура.
Известен е, че е много издържлив и че е много бърз. Ние с него скоростни качества почти не работим. Работим когато сме off-season, когато ни е свършил сезона и искаме да натрупаме някаква база и просто един път в седмицата държиме възбудена нервната система и просто за да има движение на краката и да се свиква с някои спортно специфични движения, които да са повтарящи се, за да после да може по-лесно да се прилагат като модел на движение. Но обема и скоростните качества и издържливостта той ги прави с качествени спаринги, с качествени тренировки. Това е основата, докато когато дойде един треньор, да кажем по тенис и ми каже, той е бавен, той е бавен или той няма издържлив, той прави, той обижда себе си, защото не е направил достатъчно добър план, как състезателът му да бъде натоварен по време на тенис тренировката, защото ето сега конкретно в тениса, като стигнат вече 15-16 годишна възраст, те почват да играят горе-долу по 4 часа на ден тенис. Съответно, когато дойдат и при мен е час и половина-2, става 6 часа натоварване. Аз в тези 2 часа, ако ще всеки ден да идва при мен състезателно от понеделник до петък, аз не мога повече от 1-2 дена да обърна внимание върху скоростните качества, защото има други елементи, върху които трябва да се работи, които не са по-маловажни от тези. Съответно, то няма кога, докато с 4 часа тенис на ден или с 2 часа и половина 3 футбол или баскетбол на ден. Условие, че това е периодата на спорта. Разбира се. Ти можеш да ги постигнеш там. Да. И много хора изпадат в паника, когато дойдат на тренировка и вие работите баланс, ядро или работите силови качества и човека казва, аз ще стана по-бавен. А той става всъщност по-бърз. Разбира се. И чували сме не веднъж, искам да го скъсаш от тичане човека, да стане много бърз. То е реално някоя система просто вече е лимитирана от свалянето на капацитета на другите системи. Абсолютно. Да изчекнем темата с силовата подготовка. Някои хора казват, силовата подготовка ще ме направи много бавен и след това идва един подготвен треньор, да речем, който знае какво прави и му обяснява, че силовата подготовка няма да го направи бавен. Обаче той после прави някаква грешка и установява, че наистина има сценарий, в който силовата подготовка да те направи бавен. И много хора се лутат в този водовъртеж. Разбира се, хора, които нямат достатъчно познание. Опиши ми сценария, в който наистина силовата работа може да те направи бавен. Как се тренира грешно силово? Да речем за тенисист в конкретния случай. Ако трябва да си го начертая този кофти сценарий, така да го кажа. Това е изненадващ въпрос. Това би било да тренираме, може би, повече за хипертрофия, без абсолютно никаква мобилност, упражнения, които не са в голям обем на движение, защото даже да тренираш в хипертрофия, ако правиш хипертрофични упражнения в голям обем на движение, те пак биха ти били полезни. Така че почти не мога да сета в такъв сценарий, защото доказано е, че работата с тежест е най-големия противник на контузиите, т.е. тя предпазва най-много тялото от контузии. Няма масажи, няма възстановяване, няма нищо. Работата с съпротивление изгражда тази плътност в тялото, която не позволява да се контузи. Съответно, тренира сухожилията и ставите върху голям обем на движение. Нали? Така че, ако трябва да си го представя, това е да не се тренират абсолютно никакви координационни, за издръжливост и бегови упражнения, да се работи в дълъг период, говориме за 3-4 седмици само хипертрофични упражнения, да не се дава никакъв стречинг. Това слушайте и не го правете, защото подозирам, че някой от вас го правят. И другото, което е всъщност това е основно. Това е основно, което го казах. Аз така си го представям в общи линии. Тоест, работата за сила не е
само работа за хипертрофия, както някои хора си мислят. Той е силовата работа, не работата за сила, а силовата работа не е работа само за хипертрофия, което означава, че имаме различни измерения на силата, където тя вече отива към скоростта. Де-факто, Абсолютно. Де-факто, какво значи това? Че е хубаво да ги преместваме ли? Когато почнем основен период, да речем, условно казвам, защото във вашия спорт малко основен период, Ние основен период, периодизацията в тениса е много трудно, защото нямаш твърдо изразени периоди, както е в футбола или в баскетбола, но ние работим от вече трета или четвърта година ще стане по трифазик метода. Аз съм много доволен от него. Исках да разясниш за него после малко, ако е удобно. Да, разбира се. Говорим за концентрична част, ексцентрична част, за този... Да. Работим винаги в оф-сизъна, започваме с него, като имаме една-две седмици точно такива хипертрофични седмици, в които търсиме малко набъбване на тялото, увеличаване на мускулната маса. Тогава вече бягаме от тази специфика на дадения спорт. Тогава искаме да изградим една база, малко и разтоварване на нервната система от нещо, което е строго индивидуално за нея. Примерно в конкретиката на тениса даваме им да бягат малко, примерно даваме им да правят кросове, когато почнем този така наречен off-season. Работим по движения, които са по-хипертрофични. Аз по принцип не обичам машини, работим изцяло с свободни тежести. Тогава това са единствените 2 седмици, където им давам да правят екстензии, да клякат на смит машината, да правят лек преса, да ползват машини. Да правим хипертрофични упражнения за отделни по-малки групи, които по принцип не ги включваме. За пример, бицепс, трицепс, гъване за бицепс, разгъване за трицепс. Тоест ползваш машините, за да можем да предпазим, евентуално да сложим повече тежести и да изключим този момент, в който може да... По принцип не съм изобщо фен на машините, смятам, че те са създадени за хора с контузии и... Те са създадени за хора с контузии, но имат приложимост, определено. Аз лично не обичам динамиката, обичам да усещаш тялото си, да не говорим за плюсовете, всички стабилизиращи мускули, които участват много повече, когато си със свободна тежест, съответно когато си на една машина, движението върви върху една точно определена амплитуда, така че и модел на движение, така че няма те по-малко стабилизиращи фактори има в мускулите. Така. Правите ли двойки, тройки, 5 повторения, 4 повторения? 5 повторения правиме, определено като влезем вече след тези 2 седмици, когато почнем вече да въртиме трифазната тренировка, която се изразява в това да имаш един блок ексцентрични движения, само ексцентрични, като съответно ексцентричните движения са много бавното пускане, т.е. строго определено 4 или 5 секунди, с абсолютно рязкото експлозивно изправяне, без почивка горе и пак. Съответно това е доста натоварващо за нервната система. Най-неприятният момент в тренировъчния план на състезателите, защото са много, много тежки тренировките. Нервната система е под много дълго време натоварена, защото едно упражнение от 5 повторения отнема 30 секунди, което ти си постоянно под натоварване. Това е единия блок е ексцентрична, след това минаваме през изометрична, като изометричната фаза от миналата година започнахме да я вкарваме в 2 отделни варианта. Движенията същите ли са? Като минем от ексцентрична? Стремиме се, имаме една база, която е около 70-80% с еднакви упражнения. Такива, които са многоставни упражнения, основни, клек, тяга, раменна преса, лежанка, така че бутане от лек, така че имаме една база, която е... И работите. И вече съответно има така вариативност на около 20-30%. И сега накрая какво става? Третото е нагоре бързо и надолу бързо, така ли? Второто, когато сме в изометричната фаза, първо минаваме през фаза, когато така наречените
То си има английски термин, но да го кажем на български, когато не можеш да дигнеш реално тежестта. Тоест, когато на тяга сложиш, да кажем, 300 кг и ти нямаш физическата възможност да я дръпнеш, ти просто хващаш лоста и дърпаш нагоре. Тогава нервната система такъв тип изометрия минаваме поне на 2 седмици върху нея. Съответно върху различни ъгли с различни упражнения. Дали ще е бутане за хип флексори с бутане от глезена на стойката за клек, дали ще е дърпане на лост, дали ще е да застанеш на стойката за клек и просто да си клекнал и да буташ нагоре. Съответно на стени могат да се правят различни пак ъгли. Тази тренировка е също много трудна и много опасна, защото просто се слагат много килограми, ти даже да не може да ги дигнеш, пак тялото се натоварва максимално, така че също трябва доста внимателно да се подходи. Втората ни фаза на изометричните натоварвания, те са рязко пускане до точно определена амплитуда. Да кажем, ако ще правим клек, определяме, че позицията ни на изометрично натоварване ще е, да кажем, 90 градуса. Рязко пускаме надолу, задържаме в 90 градуса 4-5 секунди, колкото сме избрали, и след това рязко изправяне нагоре. Горе нямаш и секунда почивка и пак рязко надолу. Съответно, пак е доста трудно, изисква се доста... Запаваме на краката, като си го представи. Да. Тези неща не могат да се прилагат с малки, малки деца, не могат да се прилагат. Те са говорим за елитни спортисти и състезатели. Вече от 15-16 годишна възраст нагоре, които вече са доста запознати и с движенията, защото тук вече говорим за трябва да си усъвършенства клека, за да можеш да прилагаш различни методи на натоварването. И ето, примерно от един клек ти мога да го разделиш на съвсем различни движения. Това ни е втората фаза. Третата фаза ни е изцяло концентрична. Там, общо взето, представим ги нещата така. За 10 секунди трябва да направиш максимален брой клекове. Съответно, като пак им даваш задача, те да не бъдат компрометирани, защото ти знаеш, работиш с спортисти, там при тях винаги едно състезание и когато им кажеш направи 10 повторения на клек за... И някой преди него направи по-бързо? Да, те почват да не правят добре техниката. Примерно ще почне да прави 1/4 от движението, само за да направи. Така че полагаме някакъв стандарт, който задължително трябва да стигнеш до някъде. И оттам нататък им казвам за 8 или за 9, за 10 секунди трябва да направиш максимален брой. Съответно, между първа, така когато сме правили по-големи блокове, между първа и трета седмица на концентричната фаза, бройките се увеличават доста. Трета седмица, примерно ми изглежда невъзможно, че примерно ще клекне 1-2 повторения повече за те 8 секунди, правят ги. Това си много хубав метод и за измерване на резултатите всъщност, което е доста удобно като цяло. Ами аз съм много доволен съм, защото един такъв плавен надграждащ период, съответно на мен ми дава да видя те къде се намират, доста силно се тренират и се тренира и психиката, и издръжливостта, менталната, защото са наистина тежки тренировки. Да. Там ако си разсеян... Да, имаш задача върху което да се стремиш и да внимаваш. Съответно не е просто направи 5 повторения клек. Ти имаш точната задача как да ги изпълниш и в какво темпо. Съответно ти си час и половина фокусиран на 100%. Добре, това е много полезно, което казваш. Между другото, втори човек, професионално занимаващ с кондиционна подготовка, ми споделя, че ползва тази методология. Христо Трошев, поздрави, кондиционният треньор на Черноморец Бургас. Браво! От Бургас, един много готин треньор. Поздрави за него. Ами, ние не сме изчерпали темата за силовата работа, съвсем отраскахме повърхността, така да се каже, но да преминем нещо друго, което е така много пиперлив въпрос също. Въпросът за статичния стречинг и мобилността, доколкото става ясно, има разлика между двете. Аз лично като кондиционен треньор виждам професионални отбори, да кажем, че
аз лично не съм видял отбор от първа лига баскетболна на България да не прави статичен стречинг преди матч. Първо, нали, нормално ли е, въпросът ми е, нормално ли е за динамично натоварване да се подготвяме с статично разтягане, и второ, когато не говорим просто за статичен стретчинг, говорим за стретчинг, в който лягаме на пода 2-3 минути преди или 4 минути преди да почнеш състезание. Нали? С динамичните движения. Какво ти е мнението за мобилността, за статичен стретчинг, кога трябва мобилност, кога трябва динамичен стретчинг, нали? Кога трябва статичен стретчинг? Те самите термини не са много ясно изяснени все още, но мисля, че аз поне си го обяснявам така го обяснявам и на състезателите. Динамичния мобилността, така да го кажем, нали? Мобилити. Едното е стретчинг, другото е мобилити. Мобилността е когато е да кажем, по мимика движенията са еднакви с статичния стретчинг, но ние го правим чрез движение. Тоест да кажем, ако ще разтягаме адукторите, да застанем в някаква статична позиция, в която да ги разтягаме. Другото, което да направим някакъв вид напад, който да е голям обем на движение, който пак да ги разтяга. Съответно, аз през годините, където съм се занимавал с кондиционна и се занимавам, и винаги съм вкарвал елементи на спортната гимнастика в тренировъчните ни методи, защото там е силно застъпена мобилността и много добре се повлияват състезателите. Статичният стретчинг си има също плюсове, но не смятам, че е редно да се правят дълги статични разтягания преди динамика. Нещо, което правя аз, когато когато пътувам с състезател или когато чисто времево имаме дълъг период от време и мога да разделим днес да тренираме 2 пъти, когато дойде след турнир, и това най-вече го правя с тенис състезателите, защото смятам, че за тях е изключително важно. Когато дойдат, аз мануално ги разтягам, но го правя под формата по-скоро на динамично разтягане, пак натискам и без отпускам. Дълго задържане. Да, без дълго задържане. И пак твърда, че това е по-приложимо в тениса и не толкова в баскетбол, в футбол. Имам състезатели по баскетбол и по футбол, с тях не ги правим тези неща. Те сами не виждат смисъл, но тениса, чисто като натоварване, е много голямо натоварване. В комбинация с пътуване постоянно в чужбина, т.е. един състезател, когато е бил на турнир и е изиграл 3-4 мача, което се равнява на над 10 часа сумарно натоварване. Спал е на чуждо легло, не на собственост си, на чужда възглавница. Пътува е поне 10-15 часа на предния ден с самолет и цялото му предвижване, нали, седене по летища му отнело 15 часа, примерно 16. На следващия ден той като дойде, той целия е блокиран, целия е схванат. Тогава виждам приложимост да раздвижим тялото, да го поотпусна, правим сутринта след това някакви леко стабилизиращи упражнения, за да е готов да мога да направи пълноценна сесия, пълноценна тренировка по тенис и съответно вече когато дойде след обяд, тогава вече да натиснем здраво в залата. Динамичният стретчинг за мен е много по-добре. Много се радвам, че вече почнаха да се разбиват такива митове, като това, когато правиш напад, примерно коляното ти да не минава нивото на пръстите. За мен няма правилни и грешни движения, има какво желая спорта ти и за какво му трябва. Защото абсолютно. Сега, ако твой спорт изисква коляното да отива много пред пръстите, то е много противопоказно ти да правиш напад, когато коляното ти не отива. Защото ти не си готов за това, което ще дойде. Сухожилията и мускулите ти, те не са готови. Нервната ти система не е готова. Изведнъж коляното отива напред, тялото не знае как да реагира на това. Така че винаги, когато структурирам програма за спортистите, независимо от кой период на годината е и в кой блок сме, винаги гледам движенията да са в голям обем упражненията да са в голям обем на движение, за да не трябва допълнително
да отделям много голямо време за работа върху мобилността, защото с каква по-добра мобилност, ако ти правиш примерно пълен обем на движение на набиране, примерно. Ти правиш движение с ръцете над главата, пълно изпълнение, когато говорим, когато ти е стегнати корема, нали, не си в арка. Не говорим за кросфит тук, да. Не говорим за кросфит, говорим за гимнастически правилно изпълнено набиране. Или пък дълбок лек. При дълбок лек, ето, работиме върху стабилизация на ядрото, нещо с което не мога да натваряш повече ядрото. Да. Ако ядрото е отпуснато, тялото ще се сгъне на две. Да. Съответно, то работи, за да ни стабилизира. Работят абсолютно всички мускули на тялото почти работят. Така че и то в един голям обем на движение ние го подготвяме. Друго, което сега примерно много работа е с вече тук идват специализираните оборудвания. Примерно от няколко месеца закупих да работиме с тази Eccentric системата. Не знам дали си запознат. Това е така наречените инерционна тренировка. Не ми е известно. Работиш на базата, то е с едно колело. Колкото силно дръпнеш нагоре, толкова силно тя ще ти се противопостави. Да. Съответно, тук може да подобрим наистина доста... говорим за клековете с колана? С колана, да. Той има над 100, сигурно и повече приложимости, стига да имаш креативността да ги направиш, но там може да правим хем голям обем на движение и също време тази инерционна тренировка не натоварва толкова ставите, защото ако трябва да направя един клек в пълен обем на движение, колкото позволява моята физиология и е с, да кажем, 100 кг, ще има все пак голямо натоварване върху ставите, докато с този метод той се някакси отнема от тази машина. Да, щангата не е тук на рамената. Ти нямаш никакво натоварване. Тя те дърпа надолу, но няма го натоварването върху ставите. Или ако го има е върху много малък брой и много по-малко, отколкото е разпределен. Половината тяло, реално, аз не знам, мисля, че с колан се слага. Специално за клека говоря. Специално за клек, колан или с жилетка. Да. С жилетка, което разпределя много по-равномерно самото натоварване. Да, определено нововъведенията са част от играта и те се дигат резултатите вече. Абсолютно. Много се развиха нещата. Аз съм имал такива един конкретен спор, много голям, в който така имаше един много агресивен бивш спортист, който беше много потресен от факта, че аз смятам, че не трябва да се прави статичен стречинг преди матч. И човека си има някакви основания, работил е в спортно майсторство, така високо, имало е резултати, но това, че сме постигали резултати с остарели методи, не означава, че не можем да достигнем по-големи резултати. Разбира се. Ползвате ли с твоите спортисти форум ролери, тези тръби, които са, или пък топчета за точков масаж? Ползваме в началото на тренировката, колкото най-вече го... Няколко фактора важни определям за него. Първо е някаква вид рутина, която правят. Тоест, знаят, трябва да направим това и това. 5 минути се минават с ролера, подобрява най-малкото цялото кръвообращение в тялото, защото когато минеш една зона, ти само сещаш как някакси се събужда мускула. Не смятам, че подобрява особено мобилността, има достатъчно научни трудове, които показват, че определя за много малък период от време мобилността, но фоам ролерите ги използваме много здраво застъпени от гледна точка на стабилизиращи и пак упражнения за мобилност. Тоест ние ги използваме като метод, като уред, като аксесуар във фитнеса, отколкото нещо основно, което да мачкаме. Примерно, давам пример, заставаме, слагаме ги на лактите, правим планк на ролера. Съответно, ролера прави още по-голяма нестабилност. Гледах Антони Дейвис, даже стъпва върху ролера и си прави баланс на клипче. Примерно това или пък има много
много упражнения, в които ги използваме, които не са с така нареченото мачкане. Дори да е само този дренаж, който спомена ти, нали, да речем на ахилесите, примерно при един тенисист или при един баскетболист, при тези дълги тренировки, дори само един дренаж да си направиш лек така да смекчи, нали, така лаишки казваме, да умекне мускула, пак, нали, би било добре като полза. Аз смятам, че човек трябва винаги да изхожда от това как се чувства. Това е най-важното. Един състезател, един треньор, треньор винаги трябва да е в комуникация с състезателя, не просто дава една програма, той трябва да се интересува състезателя как се чувства. Състезател пък е отговорен да внимава върху това, какво се случва с тялото му и да е адекватен, защото той вече, ако е, да кажем, на 20 нещо годишен, той трябва да е наясно кое е добре, кое не е добре за него. Така че има една симбиоза, която... Тренировката, да речем, на един елитен спортист продължава повече от 4 часа, но да кажем на един подрастващ на ден, ако тренира 3 часа или хипотетично да кажем 4 часа в тениса, останалите 20 часа имат много пряко отношение за това как, нали, ще протече адаптацията след това и на къде ще води тази подготовка. Налага ли ти си да влизаш в ролята на нутриционист, на спортен психолог? До каква степен ние трябва тези работи да ги правим, защото аз реално установих, че на мен много ми трябва спортна психология, защото да направиш този трансфер на ентусиазъм от себе си към клиента до някаква степен е нужно, но по-скоро въпросът ми е, имаш ли колеги, с които ти помагат примерно с храненето и как работите за останалите 20 часа от денонощието? За щастие, аз имам много добър пример. Димитър Кузманов, състезател по тенис, той е страхотен професионалист. Съответно, той така дава доста сериозна заявка и някакъв минимум изискване за всички, които искат да са около него и да станат добри колкото него, защото той е професионалист. Примерно в неговото възстановяване аз почти не се налага аз да се включвам. Налага се, когато има дисбаланс и когато такова, но не го мисля дали ще отиде на масаж, не го мисля дали ще яде правилно, не го мисля дали ще си легне на време, не го мисля дали ще си пие добавките. Да, обсъждаме. Конкретно с храненето аз не се занимавам с абсолютно никой, не ми е силна страна, никога не съм обичал да се занимавам с храненето. Съответно, когато дойде едно 10-12 годишно дете, мога да му дам някаква база, която да е, ако щеш, чисто живото определяща, нали, кое е правилно, кое не е, но до там. Конкретно за добавките работиме с един доктор от Пловдив, доктор Кубанов, страхотен човек. Той работи той е вносител на добавки, съответно с него сме в постоянна връзка, кое е добре, кое не е добре. Това ми е от гледна точка на хранене и възстановяване. От гледна точка на това да сме психолози, там е вече сериозната работа и там изисква доста сериозен ресурс. Бих казал, че ако не е половината, на моменти е повече от половината, на моменти е малко повече от половината ми работа, но доста сериозно перо е разговорите с състезателите, това те да приемат идеята, това, което искаш ти да им покажеш, да им обясниш, да ги научиш, ако щеш, на доста неща, защото в крайна сметка ние сме и учители. Ние трябва да сме. Ти ставаш психолог, без да го разбираш в практика. Особено когато работиш с малки деца, аз винаги съм ги приемал при сърце. Вода ги по планини, на риба, събираме се в нас, играем PlayStation и гледаме мачове. Опитваш се да ги научиш и да им покажеш горе-долу според теб кое е правилно, кое не е правилно за живота. И съответно вече с работа с елитни спортисти и работата ми примерно с индивидуални футболисти и с тенисистите, те са постоянни разговори, кое е правилно, какво трябва да подобриме, защото
спорта не е само физически качества, то е много, много психика и много... Даже може би повече. Даже повече, да, защото в крайна сметка, примерно ако не те пусне да играеш 1-2 мача, почва увереността малко да се губи. Съответно ти мога да си и наставник, мога да си и опора, можеш сам да научиш много неща. Аз, примерно, като треньор научих още много неща за спорта, които като състезател не ги бях видял. Но много ми помага това, че съм бил спортист, че съм минал по този път и знам горе-долу къде са били моите грешки и гледам да не ги допускат моите състезатели. Така че това е много сериозно и винаги съм държал на това. Затова не съм държал и да работя с всички, защото винаги съм гледал да има едно разбирателство и да хората, които идват при мене, да приемат идеята. Тоест, те не идват само за тренировки, те идват получават наистина, получават един треньор, който наистина го е грижа за тях. Искам да те попитам, тъй като специално тениса е спорт, при който имаме изявено натоварване на едната страна на тялото. Сега, при спорта тенис това е по-очевидно, но моето мнение е, че от моите наблюдения е, че това в някаква степен е факт и при баскетбол, и при футбол, и при повечето спортове. Получава се една разлика в морфологията на мускулатурата и не само на мускулатурата от едната страна и другата. Първият въпрос е, ние трябва ли да коригираме тези разлики, и вторият ми въпрос е до каква степен, а третият ми въпрос е кога разбираме къде е границата евентуално. Конкретно за тениса, понеже той е силно асиметричен, силно, може би най-асиметричният спорт, който може да се практикува. При него задължително трябва да обърнем внимание върху работата на оправяне на тези дисбаланси, но до степен, в която те не са застрашени от контузия. Тоест, ние гледаме за оправянето на асиметрията до там, докъдето да няма контузия. Всеки един тенисист, който погледнеш, е крив. Да. Това е 100%. Това е специфика. Това го виждаме само ние треньорите, хората не го виждат спокойно. Не, даже нормалните хора тенисистите просто си ричат. Предмишниците си ричат, да. Не само и да ти кажа, особено при мъжете, понеже те имат по-развита мускулатура. Даже ако застане един човек да погледне, когато един тенис състезател застане на лоста за клек, той трудно му ляга на двете отзад на рамената и на трапеца, седи малко крив. Така че гледаме за изравняване на тези дисбаланси от гледна точка на това, защото колкото по-засилен е един мускул, шансът за контузия е по-голям. Съответно, нали, колкото е по-силно, обема на движение е по-малък, съответно там се натоварва повече и не се използва пълния капацитет на мускула. От тази гледна точка гледаме задължително, особено примерно в тениса, както е, силно застъпените зони, които са с голям дисбаланс в тениса, са рамената. Едната китка е доста по-натоварена от другата. Друга зона, която е квадратус лумбурум, мускулите около тазобедрена. Да. Единия глезен е много по-стегнат от другия, много по-стегнат. Голяма разлика. Това е на следствие на когато бият сервис, винаги приземяват на един и същ глезен. Така че той става много стегнат и обема му на движение е доста по-малък от друг. И е важно, ето сега, примерно за това, където дадох пример за клека, ние трябва горе-долу да гледаме да са в допустими граници, защото ако сложим един клек, който да е 70-80% от възможностите на състезателя и той тръгне да кляка, без да се оправи тези дисбаланси, какво би станало? Още с сващането на лоста, едната китка ще почне много да го опъва, защото няма мобилност. Да. Оттам нататък, когато тръгне да кляка, единия му квадратус е много по-натегнат от другия, съответно тялото ще тръгне да върви настрани. Почти винаги има едно, което на английски hip shift, когато таза върви наляво или надясно.
глезена, съответно, който е определящ за правилното изпълнение на клек, е много по-стегнат, съответно тялото става в едно тежко усукване, което е опасно. И това е почти във всяко едно упражнение. Ако щеш и върху едно набиране, те дърпат повече с едната ръка. Така че, особено при професионалисти, вече мъже, жени, при малките не се забелязва чак толкова голям дисбаланс, както и при жените, защото жените са доста по-гъвкави като база от мъжете, но мъжкият тенис е доста по-силов, така че с тях работим от гледна точка да не станат нещата по-зле. При професионалистите, поне моите наблюдения с годините, където работя, не може да подобрим особено мобилността. Давам пример. Особено в латералните движения много са стегнати тук около тазобедрените стави. Колкото и динамичен, статичен, какво ли не сме правили, отделяли сме 2-3 седмици, всеки ден йога, дихателни практики, медитации, много разтягания. Започнат ли да тренират, те ако 4 часа играят на ден тенис, няма как да се подобри. Не може с 1 час разтягане да елиминираш 4 часа спорта. Това хората, ако си го представят, няма как да стане. Такъв е спорта, такъв му е характера. Сега има състезатели, които чисто са по-мобилни, по-гъвкави, нали, при тях нещата се получават малко по-добре, но голямата база е, че нямаме голям процент подобряване в мобилността. Единственото, което мога да направим е да гледаме тези мускули да са адекватни, да работят и да не се пренатоварват повече от необходимото, за да няма контузии. Да. Защото особено когато, примерно да кажем, рамото е твърде стегнато или пък да кажем, ето, честа контузия в тениса, китката, аз съм левичар, играя форхенд с лявата ръка, особено пък ако играя и с една ръка бекхенд, тогава си играе само от една ръка, тогава дисбалансът е още по-голям. Съответно, мускулите на предмишницата супер много се натоварват. Ние трябва да гледаме да ги отпуснем, не да ги изравним като на дясната, защото съответно ще ни падне спортното представяне. Но това е важен момент. Че ако... Да, много важен, нали? Защото през годините с работата ми с травматолози, с доктори, ако стане някакъв проблем с някой състезател и той реши да отиде при някой непознат, който не е запознат, медицинско лице, който не е запознат с спецификата на тениса, първото нещо е те искат да ги изправят. То няма как да стане. Има много такива лица, да. Да, има много такива. Затова, нали, това е другото звено, където не го споделих преди малко, че, нали, както имаме диетолог, задължително работим и с физиотерапевт. Съм с така доста добре изградена връзка с Галин Рангелов, много добър физиотерапевт, страхотен екип има. Той тук е локиран в София. Той е в София, да, страхотен специалист, препоръчвам го на всички хора, които търсят и възстановяване и лекуване от контузии. Така че много е опасно, когато някой не запознат с спецификата на спорта, ги прегледа, защото им наговаря едни много такива черни думи и става положението много тежко. Казвам, че от растежа и всичко е 6. Това е един... Ако става, ако съм 26, тогава вече приключваме. Добре, ако трябва да обобщим въпроса, значи това, което казваш ти е... Не е нужно да влизаме в крайности за тези изравнявания, трябва просто да можем да се изпълняваме специфичните движения от спорта и докато можем да се ги изпълняваме... Това е за тениса. При работата ми с елитен спортист на Левски, при него гледаме ако може да са здрави и двата крака, да са достатъчно мобилни и двата. При тях няма такъв силен дисбаланс. В работата с баскетболистите също няма такъв дисбаланс. В краката единия крак винаги е по-силен. Ти знаеш. Повечето отскачат от левия. Аз съм приключил с активната ми баскетболна кариера преди 17-18 години. Още имам визуален дисбаланс в краката.
Па един ми прасет са по-голям от другия. Това са минали вече 17 години. Така че... Аз наблюдавам едно такова подобно такъв дисбаланс, който е когато отскачаш от левия крак, натегната ахилеса на левия крак и дясната тазобедрена става, понеже с него риташ, аз съм бил футболист или пък каквото и да е друго. И тя се натоварва, но да, това са специфики. Ето, тук се идват точно спецификите на дадения спорт. Сега и ние сме запознати, да кажем, с тези 4-5 спорта. Ако дойде някой кондиционен треньор по фехтовка, примерно, или по състезателни спортове, тогава ще е нещо друго, да. Така че, да. Така че търсете специалисти. Търсете специалисти. Голямата подготовка, ако треньорите трябва да се подготвят преди да работят с деца, то родителите трябва да се подготвят преди да избират треньори за децата си. И както казахме, след като ги изберат, доверие. Къде могат да те намерят нашите зрители, къде работиш ти като локация? Местоположение, хайде на български го кажем. Местоположението на този етап ми е тренировките, силовите тренировки ги провеждам в спортбокс. Има фитнес. Симеоновско. Да, на Симеоновско. На втория етаж има Next Level Fitness, доста добре оборудван. В процес на изграждане на моя си зала съм, така доста добре върват нещата. Надявам се до година по това време вече да те покана там да снимаме. Супер. Така че там съм и другото, което е работата по кортове, където работим сериозно си на тенис клуб от няколко месеца. По принцип избягвам да работя с цели клубове, но тук треньорите много ми харесаха, много ми хареса идеята им, така че там сме сериозно. Имаш асистент, имаш екип. Да, ми стрема се да разширяваме екипа. Ще ми се с отваряйки на залата, да създадем едно място, където да си е място за подготвяне на спортисти, да има различни специалисти. Ето както примерно ти последните години се специализираш в баскетбола, да има човек, който е специалист за конкретния спорт, специалист за футбол, защото е една голяма тема и ако искаш да си строго специфичен и добър специалист в дадена сфера, в даден спорт, ти трябва да отделиш много време. Много време, за да разбереш самия спорт. Да. Мисля, че дадохме достатъчно храна за размисъл на нашите зрители. Благодаря ти за това гостуване. И аз благодаря. Всичко най-добро. Айде всичко. Добре, колко говориме? Час? Час и 13 минути.